седмиците преди държавното се приготвих много, се старах на тренировка, много се раздавах и много тежки тренировки и се радвам, че този труд се отплати. Зимата стана шампионка в зала, победи Маги Малеева. Да, тази победа ми даваше самочувствие и за днес, защото знаех, че вече имам една титула, знаех как да играя на финал. И в началото бях доста нервна, но и тя беше, правихме доста грешки. И много жалко, че нали, накрая свърши по този начин, но мисля, че се получи хубав матч. Какво ти предстои сега за напред след тази титула? Ще играем международните турнири за жените в България. Сега има 25 000 на Левски и в София. След това в Варна и в Созопол. Свършат тези в България. Ще ходя в някъде до 18 да играя. Какво означава за теб титло от държавно първенство? За мен е много ценно, защото винаги в България има едно напрежение и малко по-трудно се играе, особено на държавни първенства. И много се радвам, че успях да спечеля титлата и това ще ми помогне според мен и за напред. Очакванията сега към теб ще станат по-високи? Еми да, предполагам, че така ще стане, но мисля, че съм готова да го поема това напрежение. Какви са близките ти цели? Искам първо да влезна в ранглиста за жени и след това до 18 да се класирам за големите шлемове. В бъдеще се надявам да играя вече големите шлемове за мъже и жени и да мога да стигам колкото се може по-напред в тях. На коя тенисистка искаш да подражаваш? Харесвам Мария Шарапова и Серена Уилямс. Те са ми любимите още откакто бях малка. Значи наблюдаваш участието на Мария Шарапова на US Open. Какво е твоето мнение? Да, много съм щастлива от нейните победи и за хъса и по начина по който се завърна. И много се радвам от нейните победи. А какво е мнението ти за участието на Григор Димитров? Във втори кръг Андрей Рублев го победи, преди това пък завоюва мастърс титлата в Синсинати. Винаги, когато спечелиш такъв голям турнир, преди още по-голям турнир, напрежението е много голямо. И всички очакват от него да се представи много добре. Но също Андрей Рублев е много добър. Бил е като малко в топ 10, мисля, че юноши. И е много опасен съперник. А на какво според теб се дължи това ранно отпадане на Григор Димитров на US Open? Не знам, според мен може би от напрежението, което падна върху него след титлата в Синсинати. Рамото ме боли от известно време, не е днес първи ден, в който ме боли, само че проблема се задълбочаваше. Вчера ходих на доктор, поискаха да ми бият инжекция, аз отказах един ден преди мача. Направиха всичко възможно, но не беше достатъчно. Трябва време и рехабилитация от ден за ден, просто нямам как да се оправи. Трябва почивка, рехабилитация и така. Ти въпреки това реши, че днес ще играеш. Да, разбира се, поне можеше да се опитам от там, ако не върви. Ето крайния резултат, но със сигурност трябваше да опитам. Ето конкуренцията, малките почва да стават все по-добри и по-добри. И това е хубаво, да имаме конкуренцията, най-хубавото нещо, така се дърпаме една друга нагоре. Иначе ако няма конкуренция, всеки си остава на едно и също ниво и няма как да се дърпаме една друга. Предстои ми Левски, турнирът на Левски от понеделник, който започва. Ще видим как ще съм с рамото и оттам вече мисля, че трябва да си оправя рамото.